Здравейте, гледате Лице в лице. Знаете, вчера военния министър Георги Панайотов каза след огромната трагедия с загиналия ни пилот над Шабла, че един от проблемите на страната ни е несъвместимостта на българското въоръжаване с натовското. И за закона Магницки, по други теми, поканих Елена Поптодорова, бивш наш посланик във Вашингтон. Здравейте! Здравейте! Как си обяснявате това, че ние даже нямаме и начин... уредили, както се нарича това, за търсене на черната кутия. И беше много тъжен вчера, не само заради смъртта на пилота, военния министър, а и заради това, че нашата техника на практика е несъвместима. Правим учения с несъвместима, с руска техника. Вижте, това беше последната капка, може би, която удари по всички, когато разбрахме, че българският военноморски флот дори няма съоръжение, с които да извърши търсенето и трябваше да поканят и да помолят две частни фирми да го направят със своите съоръжения. Драмата е дългогодишна и тежка. Ние свикнахме в последните тук месеци, даже години, може би две, примерно, да постоянно да получаваме статистика за това на кое последно едно място точно сме. А някак си военната сфера беше останала настрани. Е, може би да добавим и тази сфера към останалите сектори, в които да, България е драматично изостанала. Говорим за въоръжения, говорим за самолети, за изтребители, за защита на въздушно пространство, за air policing и така нататък. Това не може да се случи с платформи, които са най-новите са на 40 години. У нас. И оттам назад. Тези, които са на въоръжение. Да, да, това, което е на въоръжение. Най-новото е от 80-те години на миналия век. Айде да смятаме. Просто аритметика за втори клас. 40 години устарели. И това е когато се извършва един драматичен скок напред, навсякъде, във всички сфери. Във военната област той е още по-видим, по-драматичен. Извършва се... Значи, стана, буквално революция стана по повод на тази свързаност, която е вече интернет свързаност. Говори се за изкуствен интелект, а ние не можем даже да намерим остатъците от падналия самолет. Това са и все по-драматични разлики. Оперативната съвместимост, тя е трудна, мъчителна, дори заради това, че ако говорим пак за този много тежък инцидент, просто и аз да кажа една дума на пълно съпричастие към близките му. Ако говорим и точно по тази тема, ми то пари за гориво няма. Как да осъществят тия брой летателни часове, които са задължителни? Нашите пилоти, едни отлични войници, отлични асове, както ги наричат терминологията на военновъздушните сили, когато те не могат да покрият един задължителен минимум. И когато си помислим, че същевременно милиарди са изтекли в една, айде ще нарека, тройна яма енергийна, която беше гарнирана с още четвърта яма с Турски поток. Говорим за милиарди пари. Неплатени данъци от, пак много често се споменава, данъците на една огромна руска компания, Лукойл. И това се приема за нещо нормално, за някаква даденост. Само да сметнем тия милиарди левове, ако биха отишли в укрепване на българската отбрана, държавата въобще нямаше да бъде в това състояние. А тази горчивина е особено по-голяма, когато се сравним. И аз даже не говоря за Централна Европа, за Полша или за Балтийците. Говоря за Румъния. А моят професионален живот се оказа много свързан с военно-политическата тема, с темата на сигурността още от 90-те години на САЩ. Защо се стигна до там? И ви уверявам, че това е една мъчителна история. Стигна се до там първо поради липса на виждане напред, липса на стратегия. Последният план, който беше готвен, аз го помня много добре, защото това беше основата за кандидатстването в НАТО, това беше план 2004 година, а изготвен в 99-та, когато още се стараехме много истински да целенасочено да покрием критериите. То не толкова да ни хареса, да покрием критериите. От тогава никакво планиране. Всичко е на парче. Аз се сещам, че дали изобщо имаме проблеми с евроатлантическата ни ориентация. Това, да кажем, е най-големия проблем, несъвместимостта. От друга страна се оказа, че руски шпиони си стоят по върховете на българските министерства. Оказа се, че преди месец, може би, нашата прокуратура откри, че може би има руска следа във военните ни заводи във взривовете, едва след като чехите заговориха и откриха това. А ние преди това години наред си мълчим.
Всъщност, ние имаме ли проблем с евроатлантическата си ориентация? Вижте, слава Богу, ние вече сме вътре. И както се казва... Излизане няма. Не само излизане няма, но няма и нашите съседи няма да ни позволят да го направим. А и достатъчно, аз мисля, че има достатъчно критична маса в самата държава. Хора, които са положили много труд, за да постигнем това членство и с всичките плюсове, които то носи. Но вижте, тук през цялото време, а то е вярно и в годините, когато се борихме за членството, винаги има една, така да кажем, подповърхността, латентна линия, която се опитва да задържи инерцията от миналото. Затова още летим на мигове. Затова нямаме достатъчно средства за смяна на платформи. И защото някак си има упорство срещу това, рязко и еднозначно България да премине и в технологичната зона на НАТО. Тази оперативна съвместимост, тя не е така измислена и не е на хартия. Това означава бойна техника. Вие помните драмите покрай... добре, F-16, да. Точно, няма ли да решим драмите този проблем? Драмите покрай избора на F-16, когато е доказано, и то е доказано фактологично, то е доказано неутрално и безпристрастно, че Грипен може да е една добра, прилична машина, но в никакъв случай това не е натовската машина. Ето, сега, например, предстои да се окомплектоват двата бойни кораба. Слава Богу, се реши да се строят от една германска... Оказва се, че са купени без... А не, това не е толкова проблем. По-важно е сега решението, което трябва да вземе, и то си мисля, че това правителство, служебното правителство, трябва да го вземе, и то е за какъв вид пускови установки ще се монтират. Защото те се монтират по време на изграждането на корабите. Защото те предопределят ракетите, какъв тип ракети се използват. И има една опция, която е отново технология от 70-те години. И аз искрено се надявам, много искрено се надявам, че няма за пореден път да заровим пари за нещо, добре, което после ще трябва да бъде осъвременявано. Да погледнем към технологиите на бъдещето. Това трябва да случи. Което ме питахте за взривовете и въобще за това, какво се случва по тая руска линия, която някакси остава срамежливо мушната в страни от публичното внимание. Ваше студио беше преди повече от 2 години, когато аз говорих за разкрития за действия на руска агентурна мрежа, която действа в целия район. Тогава беше по повод опита за преврат в Черна гора. Но по същия начин са действали тези звена, тези бойни групи, или как да ги определим, и при взривовете в Чехия. И при взривовете у нас има силни въпросителни. Дали това не са отново действия с подривен характер? Аз самата искам да спомена... Самата прокуратура каза, че търси руската връзка сега, в тези взриво. Сега. Ако беше в 2012 година. Грешка момент, имаме загуба на човешки животи в 2012 година, когато беше онзи взрив на Петолъчка. И за който също, да, да, и ранени, някъде много, 18-20 човека бяха ранени тогава, пострадали от взрива. Той също така някак си се архивира като едва ли не природно бедствие. Едва сега се заговаря. Има отказ от разследвания. Отказ от разследвания на точно такива, ще ги нарека, враждебни действия от страна на най-вече руското военно разузнаване, въобще като цяло руска агентура, защото, вижте, Балканите са много важен подстъп за Русия. Оставям на страна на верния и много така последователен съюзник, който имат в лицето на Сърбия, защото Русия държи Балканите през Сърбия. Ние също сме сред... Но ние сме слабо звено. Ние сме една мека зона такава, която е податлива. И тя е податлива включително и поради корупционни изкушения. Добре. Които са верни и за сферата на военното доставки. Мисля, че само в енергетиката, но най-вероятно и във военното. Сега, понеже военната област, тя е засъхратена, нали знаем, там всичко е класифицирано, всичко е поверително. Да. Там също аз не зная да има достатъчно разследвания по всички тези внезапни събития. Има и военна прокуратура, има. Надявам се, че ще го направим. Така. Добре. До сега към края на разговора. А само слагам удивителна. Разследвания трябва да има напречно. В напречен разрез трябва да бъдат тези разследвания. И ето тук вече идва закона Магницки, който, за който слава да ви Богу попитам, ни какво ни казва? Какво казва САЩ, когато налага такъв обем санкции, най-големи обем санкции за цяла Европа
точно на България? Ами казва, не сте си свършили вие вашата работа и затова стигаме до тук. Аз няма за пореден път да изборявам всички предупреждения, които идват от продължение на години, под всякаква форма, в рамките на преговори, които водим. Винаги тази тема е изведена едва ли не пред скоби, в документи, които сме подписвали. Присъства винаги специален параграф, реформа в правосъдната система, борба с корупцията. Трябва най-накрая, очевидно ние разбираме само от така резки действия. От по-силови действия, нека така да кажа. Те не са и силови, но са силни. Достатъчно разтърсващи са. И най-неприятното е, че това има ефекта на камъчето в водата. Това са кръгове, които концентрични кръгове, които ще вървят дълго време. Те ще непременно вече ще се продължат в Европейския съюз и в Европейската система на контрол и наблюдение на България. Тъй, че единственият верен добър ход е незабавно, последователно и повсеместно разследване на всички тези случаи, за които не само знаем и са известни, и ние знаем със сигурност повече даже от това, което четем в съобщението за Магнитски. Легенди, което знаем ние с вас да кажем. Записите не са градски легенди. Те са някакъв вид материална улика. Може да не са доказателство, но са материална улика, която трябва да бъде разследвана. Ето, дойде мига, в който можем да докажем, че приемаме сериозно всякакви признаци за злоупотреба с власт, злоупотреба с публични средства. До това става дума. Прозрачност и отчетност. Да можем да отговаряме за политически решения, които се взимат, за икономически решения, които се взимат и всичко това да бъде пред очите на обществото, а и на съюзниците ни. България... И това е необратимо. България вече е в международен формат. Европейски, трансатлантически. И това неминуемо ще се наложи. Защо трябва да се губи толкова време и да бъдеш защита на нацията, когато това можехме да го направим доста по-рано, доста по-навреме? Кога САЩ налагат такива санкции? Понеже бяхте дълги години да. Под наш посланник там. Кажете, кога се налагат такива санкции? Когато се види, че в страната нищо не се случва? Ми вижте, нека така или да кажа. Когато... Информация по тези казуси е известна от години. Ама къде като е известна, казвам, Тодорова? Къде е известна? Известна е, разбира се, в Вашингтон, известна е в Брюксел, защото това е по обмен, включително на специалните служби, знаете, международното сътрудничество по тази линия. Това е всичко е известно. И аз твърдя, че е известно. Нали? Това не е предположение. Колко време трябва да се чака? Заклинания се правеха не знам, N на брой, публични. Затова идваме на власт и с това най-напред ще се борим с корупцията. Не, по-скоро я приемаме като част от живота. Когато вече опира до сигурността и на отсрещната страна, а това е сигурност и на Европейския съюз, сигурност и на Съединените щати, сигурност на всички съюзници. Представете си една податлива на такива изкушения държава, ще каже, въпреки че говорим всъщност за конкретни фигури. Когато тя седне на масата със своите съюзници, там се решават критично важни неща, там има поверителна информация, която тече. А какво доверие ще има към този такъв несигурен, този колеблив съюзник, който не може себе си да подреди, камо ли да дава принос към общите цели на двата блока. И сега възникват следните два въпроса. Включително и нашата прокуратура каза, ние ще се обърнем към САЩ да ни дадат доказателства, някак си да тръгнем от някъде. Аз предлагам да тръгнем от записите. Ей, под ръка са ни. Вече и ние даже може би някой да ги имат и на хоум видео, знам ли, толкова широко са разпространени. Да тръгнем от записите, пък ако съвсем закъсаме по тая линия на разследване, сигурна съм, че по линия на специалното сътрудничество ще ни подпомогнат. Това щях да попитам, имат ли ангажимент САЩ да дадат някакви допълнителни доказателства или информации на националните служби, в случая нашата прокуратура, нашето следствие, нашата ДАНС, ако се окаже, че те не разполагат? Задължение няма. Те могат да бъдат помолени и след това да преценят доколко това няма да бъде компрометирано като информация и като данни, които ще се подадат. Но пак казвам, трябва да се покаже добросъвестна воля, че има
истинско намерение, има порядъчност, честност в желанието за такава работа, и тогава вече ние ще бъдем подпомогнати. Ние сме имали много други сфери на сътрудничество. Тероризъм, трафици, всевъзможни, на наркотици. И се е случвало. Съжалявам, че не можахме да говорим за трите морета, защото точно тези групи хора, които спъват превъоръжаването, модернизацията на българската армия, държат прикована към съветските модели. Всичко е съветски модели в нашата армия в момента. Същите тези хора сега се опитват да представят инициативата Три морета като едва ли не воинствена, едва ли не тръгнала да води враждебни действия срещу Русия. Като че ли руски интерес идва първи. Трите морета са инициатива за свързаност и за сигурност. И аз мисля, че в този постковиден период, който започна, деца казва, 21-а година, на 21-ви век, думите са свързаност и сигурност. И те са органически свързани. И трите морета са точно за това. И те са изцяло, 12 държави са там. Това е инициатива, която ще развие свързаност в инфраструктура, в дигиталност, в научни изследвания. Благодаря за този разговор. Така да я гледаме. Благодаря.